Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. И ето че отново се връщаме в тази таинствена къща, която има едно доста интересно мазе, което ние ще използваме като стаи за гости. Преди да започнем с ремонта, искам да ви обясним коя стая какво ще бъде. Първо, това ще бъде нещо като килер и тук ще има шкафове. След което това ще го преобразим на хол с коридорче към баня и съответно тук ще бъде спалното помещение, което ще има и един таен изход, ако ги мързи хората да обикалят чак оттам. Като за начало ще закупим врата, която да бъде за надолу. Ето такава ще бъде тя. Поставяме ето тук. И сега трябва да се вземем с боядисването. И ето че след като боядисахме, сменихме пода и сложихме тази врата, вече не си личи, че сме в мазето. Като за начало продадох тази тук голямата лампа и ще сложа две малки като ето тези. Ще бъде хубаво обаче, ако ги сложа симетрично, ама надали, ето така я слагам. Поне от тази страна ето така да бъдат на едно и също ниво и готово. Сега е време да започнем и с обзавеждането. Както казах, ще слагам шкафове. Това ще вземе ей толкова място. Отстрани ще наредим някакви неща като цветя. А от другата страна пък може да закупим един по-голям гардероб. Да, добре е. Само лекичко да го преместим. Ето така. Няма да пречи на слизането по стълбите. И сега да допълним с малко декорация. Готови сме, време е да ви покажем и нещата, които добавихме. Първото нещо, което забелязвате е килима. След това имаме две саксии с цветя, една картина, имаме медкит. И тук сме добавили играчки, като това нещо ще представлява малка стаичка за играчки на децата. А знаете, като сте били малки, вие сте обичали да се пъхате на ето такива места и затова реших тук да ги набутам. Готови сме с стените и пода и сега започваме с обзавеждането. Ще започнем с дивана, като той ще бъде ето този. Така ще стърчи ли много? Защо не са добавили друг ъгъл? Аз обичам ъгъла винаги да е от лявата страна, не знам защо. Няма значение. Ето го диванчето. Да си разбия главата в тази стена! Щом има диванче, задължително ще има и телевизор, само че този път телевизорът няма да бъде на стената, ами този път ще си му купим стенд. Чакайте, ето така. Много се слива, дай друг цвят. О, боже. Ето не, това. Не, не това. Такова? Не. Това? Да. Най-накрая. Какво поотива си? Откъде разам, не съм по модата, не ми е се тая, важното е да има стенд. Всъщност, може да добавим и ето това, за да има къде да си закачат дрехите, гостите. Така, поставям го ето тук.
Ще добавя две такива лампи до дивана, както винаги. Опа, всъщност от тази страна няма как да добавя, значи ще остане само с тази. Ще добавя една ваза ето тук. Сериозно? Какво, на цвете ли? Да. Тази? Да. Оу, добре, ще бъде в тон с пода. Естествено так. Ще наредим и няколко, но по-големи картини. Ето така, на стената. Да, получи се доста откачена стена. Но пък ми харесва. Той ще бъде за тази тая, понеже не искаме да я пренатъпкваме. Все пак тук ще идват гости, които няма да седат дълго. Оли-ле, влизаме в банята, където единственото място за пикаене е ето тази дупка. Ето че сме готови с банята, плочките на пода ги сменяхме два пъти, на стената ги нацелихме от първият път и тук добавихме само едно килимче. И нещо много важно, да добавим огледало. Ето, така. А лампи? Апа, наистина и лампи ни липсват. Ще бъде с лунички естествено, не че има значение на този грозен таван. Но все пак, ето така ще ги наредим. В четирита ъгъла. И готово. Ключът е много як за пускане, прилича на бутон за взривяване на нещо, така че някой път ако гръмне нещо по погрешка, не отговаряме ние. И като предпоследна задача, трябва да оправим спалнята. Като за начало естествено трябва да закупим легло. Нека изберем обаче някое, което да бъде хем тясно, хем за двама. Е това. Дабъл. Това. Не. Това. А, чакай. Това е сингъл. Обаче има две възглавници. Е това ми изглежда мъничко. Не пробвам. Я да пробваме. Ами... Да, събира се. След което добавяме две нощни лампи. Еха! Вау! Какъв е тоя стик, бе? Това да не е меча на Дарт Вейдър. Леле мале. Уу, обаче ми харесва. Добавяме още един телевизор. Ей, ще го добавим, ама друг път. Абе, само ще спят. Ами да, наистина, само ще спят и с той нещо приключваме с тази стая. Готови сме с всички стаи, сега обаче вместо да я пуснем на продажба, аз първо ще я боядисам отвън. И така, готови сме напълно с къщата. Мисля, че това е най-яката, която сме правили до сега. Стига толкова разговори, нека продадем и да видим колко ще спечелим. Ха-ха-ха! Само трима човека надаваха за тази къща и печалбата ми ще бъде 54 000. Ами ще приема офертата, понеже на мен ми трябваха само 9 000, за да събера за най-скъпата. И ето че в момента имам 321 000 тора.
когато си богаташ, но живееш в едностайна къщичка с някаква миризлива баня. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сигите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!